Аре да вървим на тоалетната. Изглежда ми интересно, може. Вие какво правите тук и защо мирише на цигари? Без ти как си? Добре съм, аре, като се оставя раницата да вървим на кино. Знаеш ли какво стана сутринта? Аз и Преслава бяхме в тоалетната и тя пушеше цигара и аз пробвах малко и тъпата госпожа по география ни видян за какво ще стане. Днеска ще си говорим за подигото какво е станало и заради уволнение. Абе хора, какво имаме втори час? Физическо. Офе, аре да правим нещо скучно, половин час, тук ще седим. Ето ги, госпожо директор, тези две момичета бяха в тоалетната и мисля, че пушат. Чакай, ще ги претърся. Ти защо носиш това? Ти си на 12 години и пушиш как може? Майка ти смота надеба цялото семейство, лейно грозно да. Момичета, какво направихте? Майката. Част 3.